Хей, здравейте, приятели! Епизод 5. Питай Крис. Радвам се, че и този понеделник сме заедно. Радвам се, че имам възможност вие да ми задавате въпроси, аз да отговарям. Днес се движим с 3 минути закъснение, с епичните 3 минути закъснение, тъй като ме забавиха малко по път. Нямам търпение тази вечер за вашите въпроси, нямам търпение да видя какво сте подготвили, какво ви интересува днес, с какво мога да съм полезен, с какво ще дадем повече стойност на хората, които ни гледат и съответно пък не се престрашават да задават въпроси, така че хората, които са по-смели, хората, които не се притесняват, че ще изглеждат глупаво, тук е момента да кажа, че който пита глупак за 5 минути, както гласи добрата стара китайска поговорка, а този пък, който не пита, е глупак за цял живот. Така че горещо ви препоръчвам, просто задавайте въпроси. Аз съм тук за вас, тук съм за да отговарям и да направим този формат, един от най-добрите досега формати. Това става благодарение на вас, това става изцяло с ваша помощ. Нищо, че аз и екипа правим формата, този формат няма как да съществува без всеки един от вас, така че задавайте смело въпроси и буквално аз ще отговарям. Отделям 2 минутки, за да може да стартирам лайфа и на лаптопа, за да мога да виждам вашите въпроси по-добре, съответно да мога да отговарям. През това време да видя кой ще каже добър вечер в понеделник, 11-ти, няколко дни преди голямото събитие, което организираме. От днеска сме с екипа в подготовка на събитието. Тотално мазало е, всичко е почти организирано, но колкото организирано, толкова и не организирано. Така че си е буквално мазало, предизвикателство. Така, за всички, които са си взели билети, супер много се вълнувам, чака ги невероятно събитие. За тези, които все още не са успяли, на път за вкъщи, излъчваме Питай Крис от вкъщи, на път за вкъщи видяхме, че още един човек си е заявил билет, така че остават само 3 билета. За тези, които чакат, чудат се по някакъв начин, общо взето няма да има места и обикновено така става, че след това хората питат няма ли как да дойда, няма ли как да се направи компромис. Истината е, че няма как да се направи компромис, няма как да дойдеш, така че общо взето 3 билета. Така, Кирил Личев и добър вечер! Добър вечер, Кирил, радвам се да те видя и днес. Здрасти, Крис, казва Кристиян Опалченски. Привет! Адаш, с теб мисля, че ще се видим на предстоящото събитие. Ако съм в грешка, кажи. Така, следващото привет сервис е от N.Иванов. Добре. Любомир Минчев. Ако имах Facebook само при вас. Ага, ако имах Volkswagen. Добре. Екипа тук пада да се смее. FV е съкращение за Facebook. Съответно най-вероятно и за Volkswagen. Звучи логично. Само при вас. Много се възхищавам на работата ви. Браво! Любомир Минчев. Благодаря, Любомир. Благодаря за обратната връзка. Така, Кристиян Опалченски, няма да успея този път.
Супер, съжалявам, човек, че няма да се видим там, но нищо, надявам се да се видим някои следващите пъти. Супер се кефа, като виждам хора като те в публиката, така че те очаквам на някои от следващите събития. Така. Даниел. Така, Даниел има въпрос. След малко подкарваме с въпросите. Изчакваме и даваме малко време на залата да се напълни. Изчакваме повече хора да се включат, повече хора да могат съответно да имат време да се конектнат и да почнат да зададат техните въпроси и съответно да стартираме формата. За сега сме доста малко души. Така, Кирил Личев. Крис, евала за насоката, която ми даде. Отново, относно странния шум при 4F отпред около фара. Ако искаш, сподели с две думи за пред Ауди. Ауди, вторията, защото наистина е много полезно. Супер идея. Това, което се случи преди около час, тъй като нямаше как Кирил Личев да ми зададе въпроса тук, той ми писа на лично съобщение и ми прати един клип с един доста странно изпукващ звук, когато автомобила работи. Доста е лесно човек да се заблуди и буквално да го характеризира като звук от идващ от двигателя. Автомобилът е Audi A6 4F, тройка TDI. Това, което той обясни, че след запалване на автомобила при топло време, около 10-15 минути работа, се чува едно пристръгване, притропване, като неравномерна работа на мотор или причупване на някой повдигач. Истината за този проблем е, че много от 4F-ките, много от тези ащетици го имат, особено с напредване на възрастта. Този проблем се получава от машинките, които регулират фаровете. Това, което се получава е, че зъбните колела, които са зацепени към моторчето, има сегменти от тях, които се износват и в даден момент се получава пренатягане на целия механизъм. Това изпукване се чува и създава така усещането в потребителя, че това е проблем от работещия през това време мотор. Няма нищо общо с застудяването на времето, пък това нещо отихва. Така че това, което е предприел Кирил Личев към проблема, отваряли са му наскоро фаровете, сменил инсталацията вътре, рециклирал си нещата, така че вече този проблем не се забелязва. Той съответно го отчита, не е могъл да си го обясни към момента, но разменихме няколко приказки, с което и той има своята яснота и спокойствие и вече съответно може да предава този опит на повече хора и на повече собственици с такъв тип автомобили, защото припомням, че идеята на целия формат е повече собственици на автомобили, съответно и хора, които ги обслужват, да знаят за техните проблеми, съответно, когато аз и екипа знаем нещо, да го знаят повече хора, с това да са по-адекватни към проблемите, към симптомите, които срещат в ежедневната употреба на автомобилите или съответно ежедневната поддръжка. Тук виждам Георги Манчев, казва: здравей, Крис, привет, Георги, радвам се, че и тази вечер сме заедно. Иво казва: добър вечер. Добра, Иво, радвам се, че си тук. Така, и Вайло, здравей, Крис. Кажи, чисто новите автомобили имат ли тези
Така. Износоустойчивост като старите. Така, след малко ще започна с въпросите. Така, всъщност е един перфектен въпрос. Дали новите автомобили имат същата износоустойчивост, както по-старите? Истината е, Димитър Апостолов, привет, митаче! Истината за автомобилите е, че изключително много хора си живеят с сантиментите към старите автомобили, колко са били здрави, как не са се чупали, как те са живяли с инките един вид и не знам си какво. Буквално, ако старите автомобили са с тази, може би как така да го обясня, за да е по-разбираемо за всички хора, защото после има хора, на които ми пишат след лайфа: Крис, може ли да говориш на по-прост език, защото този технически език ние няма как да го разбираме, няма как да изискваш това от нас, ние сме прости хората, каквото работят. Истината, приятели, е, че се опитвам да говоря максимално просто и разбираемо. Надявам се, че за всички е така и си извинявам, ако прекалявам с техническите термини. Не е умишлено, не се права на интересен, както някои хора се опитаха да кажат. Повечето хора си имат сантимента към старите автомобили, повечето хора си имат идеалната представа, че старите автомобили са били супер здрави, не са се чупали толкова и така нататък. Бързам да кажа, че ако старите автомобили са били подложени на това натоварване, което са подложени днешните автомобили, ако са подложени на тази поддръжка, която получават днешните автомобили, тези автомобили най-вероятно е нямало да доживеят до ден днешен. И сега, ако си хейтър, тук ще кажеш: то Крис пълни глупости говори, той тут ли е кафе и така нататък. Това е самата истина. Реално погледнато, може да вземем фактор като хора, които са недостатъчно образовани да работят по автомобилите. За разлика от автомобилите, които са били в това време, днешните автомобили си сменят между 2 и 4 пъти повече собствениците, съответно със собствениците сменят и сервизите на тези автомобили, сменят хората, които знаят какво се е случвало до сега с автомобила, как се го поддържали, как да го поддържат за напред и така нататък. И общо взето, колкото повече напредваме във времето, колкото повече става модернизирано всичко, колкото повече потребление има на автомобилите и съответно пък хора, които да ги поддържат по един или друг начин и всеки да се обявил, особено в България, аз мога да сменям накладки, вече съм сервиз. Истината е, че автомобилите от миналото, ако живееха в ден днешен, те нямаше да изкарат годините, които са изкарали. Така че много хора си имат сантимент, като аз го описвам като сантимента като към социализма. Повечето хора, ако питате хората, които са живяли по това време, те ще ви кажат: по Байтошево време беше много добре, ходихме буквално по няколко пъти на море, имаше за всички. И тук, ако им зададете конкретните въпроси, какво е имало, и хората отговарят: ами то всъщност нямаше нищо, но пък всички имаха. Е, добре, де като е нямало нищо, какво са имали всички? И тук сантимента е същия, с конкретни въпроси може да установите, че
днешните автомобили не са изобщо по-лоши от старите автомобили, просто експлоатацията, на която са подложени, е в пъти по-висока. Така че, общо взето, това е причината да може да ги сравнявате и да виждате, че има проблеми с новите, а съответно с старите да не отчитате такъв проблем. Така, връщам малко към въпросите. Като се опитам да не пренебрегна някой. Така, Даниел пита, какво мислиш за Шкода Октавия 3 след 2014 година, двойката е да и DSG комби. Какви проблеми има, за какво да гледам при покупка, вашия сервиз, сервизирали този тип автомобили. Почвам отзад напред, като кажа, че нашия сервиз сервизира този тип автомобили, сервизира този тип платформи. Какво ми е мнението за Octavia 3? Доста сполучлива платформа с най-новата концепция на мотора. Мотора е изключително безпроблемен, поне за сега. Така че общо взето може да се разчита на него. DSG-то е в една от последните си разработки, така че и то е достатъчно стабилно, стига да е обслужено на време, стига да се грижили за него. Особеността към този мотор е, че от ангренажно задвижване има някои иновации, като водна помпа, която е с допълнителна електрическа мембрана, доста често създава своите неудобства и проблеми, когато не се обърне внимание на време. Масената помпа вече се задвижва от ремък, чисто гумен ремък, който се сменя на всеки... Първия път се сменя на 300 000 км, след това се сменя на всеки 200 000 км. Доста често грешката на сервизите, които обслужват тези мотори. Тези мотори се срещат и в купецата като A3, Golf 7 и така нататък в гамата. Доста често това, което се получава, това, което наблюдаваме, е, че сервизите, които сервизират тези мотори, доста често дори не знаят, че в картера, в маслото се къпе ремък, който задвижва масената помпа, и доста често не са запознати с интервала за смяна. Това, което наблюдаваме, е, че ремъка се къса се, съответно масената помпа спира да работи, оттам вече имаме проблеми, които са свързани с ремонт на мотора. Напоследък виждаме доста често такива грешки, недоразумения и така нататък, така че ползвам момента да напомня на всички, когато е най-новата платформа на мотора, огледайте се дали има ремък. Съответно, когато е и малко по-старата платформа, от последните години също има такъв ремък. Това го говорим на въркшопа за ремъчно и верижно задвижване. Така че ползвам и тук момента да спомена, че доста често това нещо се пренебрегва и това се оказва проблем за счупване на двигателя. Така че го имайте предвид. Първата смяна е на 300 000, след това на всеки 200 000 или около 180 000 се чеква ангренажа. Вижда се какво му е състоянието, вижда се какво е състоянието на помпата. Ако има проблеми, се предприемат действия. Задължително с ангренажния комплект се сменя както този ремък, който казах, се сменя и пластмасовия капак, който затваря коляновия вал от към ангренажното задвижване. Защото другата най-честа грешка, която срещаме тук, е, че някой току-що е сменил ангренажния ремък, съответно протича този пластмасов капак или семеринга набит на него и започва да къпе
ангренажното задвижване в масло, което категоризира ремъка за кука. Така че, общо взето, за да не трябва да си свърли чисто новия ремък, се опитвайте да обръщате внимание. Става въпрос да за двойка тези най-новите поколения. Хората все още не са запознати с тях и грешките при тях са изключително много. Така че се старая да описвам в такъв тип формати, за да няма после повреди, които са доста скъпи за крайния потребител. Така, като цяло, какво трябва да гледаш при покупката на този автомобил, Даниел? Единственото нещо, което трябва да гледаш, е на теб да ти харесва. Когато ти харесва на теб, следващата стъпка е сервиз. Дали е нашия, дали някой, на който имаш доверие. Просто това, което трябва да направиш, е да дигнеш телефона и да звъннеш, да кажеш: харесал съм еди каква си кола, искам да запиша час за преглед преди покупка. Когато имаш такъв час и съответно сервизът е адекватен, след като си харесал автомобила, закарваш го в сервиза, те от своя страна най-вероятно виждат доста такива автомобили. На базата на това те знаят къде са проблемите. Оттам нататък вече оглежда автомобила, описват се някакви неща, запознава се купувача, т.е. в случая ти, с какви евентуални бъдещи проблеми може да се сблъска с този автомобил, какви са подводните камъни, дали нещо предният собственик се опитал да скрие, което се установило при прегледа, може и да няма такова нещо, но е хубаво, ако има, да се знае. И всичките тези неща, които вълнуват един бъдещ купувач на ново превозно средство, не мога да разбера, все още има хора, които по една или друга причина отиват и си купуват коли без да са прегледани, след това отиват на сервиз и е като добрата стара подговорка: след дъжд качулка. За да няма след дъжд качулка, задължително е преглед преди покупка. Това е може би най-повтаряното нещо в тези формати. Защо? Защото много хора искат да купуват автомобили. Искам всички да са добре и да знаят какво купуват. Затова съответно и го повтарям доста често и го давам като съвет. Без значение, аз пак казвам, не е задължително сервиз за сменя. Просто да е сервиз, който наистина е адекватен и знае за какво става въпрос. Има супер адекватни хора в автомобилния бранш, има хора, които си разбират от работата, така че общо взето чекнете, вижте, изградете доверие в даден сервиз и му се доверете за нещо, което купувате. Всяка покупка на автомобил е инвестиция. Когато се доверявате, инвестирате в дадена покупка и някой от другата страна, на който се доверявате, посредника за тази покупка, де-факто сервизът, който преглежда автомобила, не е адекватен, съответно той автоматически губи от вашите пари. Така че, общо взето, бъдете сигурни в посредника, бъдете сигурни в сервиза, който преглежда автомобила и съответно пази вашата инвестиция. Така, надявам се, че съм отговорил на твой въпрос, Даниел. Така, да видя да не пропуснем някой въпрос. Мисля, че това беше първия. Така, Валери пита: здравей, Крис. Привет, Валери. Имам въпрос относно въздушното окачване на ВАК групата. Какво се случва, ако колата се повдигне без да се активира сервизния модул? Сервизния мод най-вероятно имаш предвид. Какво се случва? Общо взето, две са нещата, които се случват. Окачването
има така наречените датчици за ниво. Те са вързани на всяка от страните. Де факто на двете предни страни и на двете задни има датчици за ниво. Тяхната работа е да следят какво се случва с всяка една от четирите страни на автомобила. И съответно това нещо да се компенсира, като се подава въздух към всяка една от линиите и съответно пък автомобилът се дига или се сваля. Това, което се случва, когато се дигне автомобила на подемник, е, че буквално му се взривява модула и той се опитва да навакса нещо, което е ненавъксваемо. Едното нещо, което се случва, е, че компресора постоянно се опитва да работи, да работи, да работи, да работи, да навакса нещо, което е една огромна дупка. С това нещо компресора буквално се изпържва, особено ако някой е пипал и му е махнал и го е рециклирал и му е махнал така наречената термозащита. Доста честа практика, тъй като термосензорите се развалят и няма кой да ги смени, предпочитат просто да се сложи едно съпротивление там. Второто нещо, което може да се случи, може да се повреди всяка една от възглавниците в момента на пускане. Защо? Защото идва прекалено много налягане в системата, което компресора е успял да направи, тъй като автомобилът си е мислил, че той се намира в някакъв недостиг. Това нещо се получава, за това нещо има сервизния мод, който заключва моментното положение на автомобила и не се опитва да наваксва, не се опитва да компенсира този огромен гап, който се получава, когато автомобила се дигне. Защото в нормални условия никога не се дига автомобила толкова шоково. Каквото и да се случи на пътя, няма как да преодолее такава загуба на налягането. В идния workshop, който ще е в събота, Интерекспо център, ще си говорим за въздушно окачване, ще си говорим за грешките, които се правят, ще си говорим за това как работят нещата и като цяло за цялото окачване. Супер много се вълнувам за хората, които си взели билет. Ще е супер интересно и буквално няма същите след този въркшоп. Който пък не си взел билет, три билета имаше до дето почнах лайфа. В момента не съм гледал как се движат нещата, но може тя да ги няма. Така. Тодор казва: добър вечер. Кирил Личев: чудесно е, че го обясни проблема тук, Крис. Супер си, много стойност. Благодаря. Благодаря и аз, Кирил. Така. Така. Павлин: здравей, Крис. Защо мнението ти за 1.9 TDI помпа дю за моторите е негативно, при положение, че го слагат в цялата ВАК група над 10 години? Павлине, никога дори не ми излизало от устата, че мнението ми е негативно към този мотор. Напротив, този мотор е част от нашата история. Супер много сме се занимавали с него, с неговите проблеми, борили сме нещата, имали сме безсънни нощи с екипа, чудили сме се откъде идват проблемите, къде в него живеят проблемите, помагали сме на супер много колеги, които също са се чудили къде живеят проблемите в него. Това в един момент беше най-разпространения мотор и ако върнеш снимките назад в нашите публикации през годините, ще видиш една тенденция, в която сме имали 1.9 и двойката е почти в
в 80% от публикациите си, дали ще е ангренажен ремък, дали ще обслужване на някакви неща, като дюзи, дали ще е смяна на вал, дали ще е търсен на някакъв проблем, който е по-завъртян. Това нещо е било част от историята ни. Напоследък не се занимаваме с тези автомобили, тъй като всяка година ние сме единствения сервиз в България, който има политика по-старите платформи да излизат от листа с поддържани автомобили. Това е нашата цетка, това е нашето сито. Ние сме си построили така фунията, че да може в най-долния и край тя да пресява само автомобилите, с които ние искаме да работим, автомобилите, за които трупаме ноу-хау и инвестираме в инструменти, диагностични прибори и така нататък. Инвестираме в самите себе си, за да сме адекватни. Помпа Дюз е устаряла технология и времето, в което инвестирахме в нея, отмина, което пък буквално не е причина да имам негативно мнение към нея или пък някой от екипа да има негативно мнение към нея, така че общо взето мисля, че с това отговарям на въпроса. Така. Валентин казва: майстори от накладките. Така, за накладка G става въпрос. Познавам доста. Да, и аз се сблъсквам с доста. Общо взето, най-вероятно това не са лоши хора. Просто това е най-доброто, на което са способни към момента. Обикновено тенденцията в това нещо е, че повечето хора, които са наречените от теб накладка G, в първият момент, признавам си честно, не можах да го разбера, но после го обясних. Накладка G-ите са хора, които са били някъде на работа в големи сервизи, екипи и така нататък, и в един момент те си помислили, че знаят много и че са готови да работят сами. Само че това, което повечето хора не така залагат в тяхната идея за нещо самостоятелно, е, че освен това, което са правили до момента, те стават и собственици на бизнес, и обикновено така се получава, че те нямат абсолютно никаква идея от бизнес. Те имат идея от смяна на накладки и оттам нещата тръгват надолу, и повечето хора на предната си работа, когато са били в големи екипи и така нататък, ако един човек на едно работно място може да се раздава от 1 до 10, те се раздавали 3 и са си излизали с оправданията: аз като си имам нещо мое, аз ще се раздавам 10. Само че нещата не седат така. Когато имаш собствено нещо, тогава скалата не е от 1 до 10, скалата е от 1 до 1000. И ти, ако си се раздавал 4 от 10, сещай се какво се случва, когато скалата е от 1 до 1000. И общо взето, затова хората да си остават на едно ниво. Тази тема я говорим в въркшопите. Тази тема не е случайно. Въркшопите, които организираме, са разделени на две части. Едната част е бизнес частта, втората част е работата с тези всичките железа, окачвания, мотори и така нататък. Ако не си адекватен в едната ниша, няма как да си адекватен в другата. Така. Явор, Das Auto, Световна и Купичка. Благодаря. Така. И Вайло, мерси за отговора, Крис. Имам обаче един по-конкретен въпрос. На какво може да се дължи загубата на мощност? Става въпрос за не голяма загуба на мощност. Запушена дросел клапа или девитомер колектори, или... Иво, трябва
да имаш наистина по-конкретен въпрос. Тъй като аз все още не съм Крис-Ванга, за да знам какъв е твоя автомобил, и аз съм просто Крис. Колкото и да става въпрос за Теди, в ВАК-групата има толкова много концепции за Теди, че може да става въпрос за супер много неща. Така, Лъчезар Илиев, здравей, 1.4 Passat 2010 година, EcoFuel, възможно ли е да губи масло и да пуши от някакъв клапан на картените газове, при положение, че преди 3 месеца е отремонтирано турбото? Ако са ти казали, че проблема е в турбото и затова са ти го свалили да го ремонтират, рециклират и така нататък, положението е супер зле. Тези двигатели, приятели, имат филтър за картерна вентилация, както и повечето съвременни бензинови двигатели. Работата на този филтър е две зони. Едната зона е да филтрира маслените пари и съответно да ги сваля обратно в картера. Това е процес, който разглеждаме в един от учебниците. Това е процес, който разглеждаме в един от уъркшопите. Второто нещо, което за което отговаря този филтър, е изпаряването на кондензата, когато... Това съм го обяснявал в един от лайфовете, питай Крис, но ще го обясня пак. Нещо, което се получава, е най-вероятно всеки един от вас е виждал, когато вашите майки или пък съпруги варят на котлона супа. Когато се дигне капака, се вижда един конденс, който се образува на капака. Когато автомобила се кара на кратки разстояния, общо взето се получава същото нещо по капака на клапаните. Идеята на този филтър е да може да изпарява този конденс. Но това става само единствено, когато автомобила се употребява на по-дълги разстояния от точка А до точка Б. Когато този момент го няма, съответно нещо, което се получава, е, че все носи, доливате чашка вода в маслото, чашка вода в маслото и така нататък. Това, което се получава, е, че филтъра вътре има една мембрана, която с времето се пробива, съответно маслото и тези маслени пари, за които обяснявам, тръгват по въздушните пътища. Оттам пътя им е директно към цилиндрите. Когато те попаднат в цилиндрите, там се изгарят с горивната смес, която е образувана преди това. Така че харченето на масло е най-вероятно от там. Когато този филтър се намира в 1.4 мотор, обикновено той е вграден в капака на веригите, така че общо взето се сменя с него. Доста често има акции за обновяване на софтуера на тези модели мотори. Съответно пък има и подобрени комплекти за веригите, подобрени комплекти за картерната вентилация. Така че просто ти трябва някой, който е адекватен към твоя автомобил, за да ти каже какво се нуждае той. Така. Така. Тук Н. Иванов дава стойност. Руслан Кожухаров,
казва: преглеждал съм много автомобили. Обикновено я дигат и я гледат ходовата част отгоре двигателя, колкото да отбият номера. И после греда. Да, за съжаление, на повечето места не се обръща внимание, тъй като хората приемат тази услуга за нещо, което е недостатъчно отговорно. Това, което правим ние, имаме най-малко по 100 точки на конкретен модел. Чекват се някакви неща, знаеме какво. Това се постига, когато правиш една марка автомобили, това се постига, когато правиш един определен вид автомобили. Когато правиш много марки, е съвсем нормално да се постига това нещо, за което, Руслане, ти говориш. Той не знае къде са конкретните проблеми на автомобила, който му караш, той не знае от какво страдат и така нататък. Докато това, което правим ние, съответно и колеги, които са специализирани в VAC автомобилите, в BMW автомобилите, в Mercedes автомобилите, те знаят кои са конкретните проблеми на този модел, който им караш. Те знаят какво сменят на техните клиенти, знаят от какво се оплакват техните клиенти, знаят за какво да гледат и така нататък. А тук някой се опитва да прави ремонт. В 9 без 15 чува блока, в който се помещавам в момента. Преди няколко месеца бях единствения жител тук. Сега някакви хора се нанасят, така че е супер странно в 9-15 някакви бърмашини тук, някакви кърти мен тук, ще пада стената. Идеята е, че когато правиш едни модели, едни марки автомобили, знаеш къде са тяхните конкретни проблеми, оттам нататък вече си много адекватен към това, което трябва да погледнеш, това, което трябва да дадеш като стойност на клиента. И нашите прегледи са минимум 1 час, стигали сме до преглед, който е 2 часа и половина, клонящ към 3. Така че, общо взето, най-вероятно не сме гледали само окачването и под капак какво се случва. Така. Валери, благодаря за отговора. Така, чувал съм, че изгаря модула за управление на окачването. Така, не съм много запознат с ведущото окачване, но мислих, че като ако колата не е на контакт, компресора не работи. Само мога да кажа, че по принцип, за да това не е херметически затворена система и за да компенсира все пак минималните пропуски, които има при изрядна система, когато оставите дори заключена колата нощеска, тя си прави ниво. Обикновено този въздух се взима от резервуара за въздух, но доста често, когато се дигне колата и се освободи ново пространство за освояване на този въздух, резервуара се изпразва. Компресора се опитва да навакса резервуара и това обикновено му коства живота, ако е минал особено през някои от българските сервизи. Така. Това е най-честа повреда, която наблюдаваме. Съответно, виждаме изпукани възглавници при пускане, виждаме и още други проблеми, така че... Така, Руслан пита: Крис, в кой ден от седмицата е най-удобно и по кое време, за да се прегледа автомобил? Мерси. Ако не е много тъп въпроса, като се замисля. Руслан, няма тъпи въпроси. Веднага ти отговарям как работим ние. По принцип, прегледите преди покупка
се наместват между колите, които са в редовния график. Звънка се, съответно по телефона, оговаря се с продавача на автомобила, звънкаш по телефона, нашия колега приемчик, който отговаря за тези неща, казва коя най-близката дата, която може да ти предложи, като това е в рамките на ден-два. Съответно, всичко това се прави, за да не се изпускат автомобили, ако автомобила е хубав. Съответно, пък възможно най-бързо реагираме и гледаме как може да сме полезни. И дали това е твой автомобил или пък да продължава с търсенето, съответно пък да не губим време, което евентуално си без автомобил. Така. Добрата стара водица. Така. Иван. Здравей. Имам проблем с кода Fabia 1.6 дизел 12-та година. Така. При маслото картера от Bosch. Мълчание. Не разбирам въпроса, Иван. Задай го по-конкретно и ще се опитам да ти отговоря. Така. Манол пита. Audi A6 4F 3 TFSI 2009 година. При каква скорост може да се превключи от директна на спортен режим и добре ли е да се включва в движение? Да, не намирам проблем. Двата режима са чисто на повечето кути, модели и така нататък. Това е чисто софтуерен мод. Тоест, нищо механично не се случва, освен видоизменения в картите, които управляват мотора и кутията. Понякога качване и така нататък. Така че това е на доста от моделите. Съответно пък има и модели, които са изградени на отделни звена. Но реално погледнато почти нищо не се случва механично, когато включиш от директна на S. Така че няма зависимост. Особено при този автомобил, който е с една от най-стандартизираните кутии. Не трябва да включиш паркинг в движение, помежду другото да го дам като съвет, защото тогава нещата ще са лоши, или пак ако се движиш съответно напред, никога не си позволяй да включваш задна. Това не е означение за рали. Така. Иван, съединителя е на 20 000 км. Има едно притрисане при потегляне, когато загреем колата. Иначе, когато е студена, няма проблем. Колата е A4, B6, 1.9. Помпа дюза. Зависи какъв е съединителя. И това, че е на 20 000 км, значи, че отзад зад него няма демпферен махови, който когато загрее автомобила, просто да е проблемен. Така че виж какво е сменяно, виж това нещо, дали евентуално има отражение към проблема. Така, Руслан казва, благодаря за отговора, следя ви от известно време и виждам, че се отнасяте адекватно и професионално към работата си. Така, само някой ден беше. Така, ще се свържа скоро с вас. Руслане, благодаря за обратната връзка. Оставаме на разположение. Ще помагаме с каквото можем. Нашата мисия е да сме адекватни спрямо пазара. Взимаме качеството, което е на немския пазар и го даваме на нашите клиенти, които са на българския пазар, защото клиентите не са с нищо по-различни на двата пазара. Така че това е нашата идея. Това е нашата идея, с която правим нещата. Така. Кирил Личев казва,
Няма тъп въпрос. Има не зададен такъв. Много правилно. Така. Валери, аха, това вече има повече логика за мен. Благодаря. Радвам се, че сме намерили логиката в нещата. Ползвам момента да напомня да задавате вашите въпроси, тъй като от това се така, може би, зависи колко ще е дълъг, формата. Съответно, ако имате въпроси към мен, форматът ще е 2 часа, ако нямате въпроси към мен, форматът ще е точно 1 час. Предните пъти имаше супер много въпроси, затова направихме формата 2 часа. Бях за вас всеки понеделник по 2 часа, така че общо взето, ако имате въпроси, не сме и по-малко хора, така че така. Крис, въпрос свързан с Octavia 3, 1.6 TDI при потегляне на баир или препятствие качване на бордюр, понякога съединителят така през фирма отделя нормално, няма шумове от лагера или така или други нетипични. Става въпрос за ръчна скорост на кутия MQ250. Завозко оборудвана с едномасов маховик. Съединителят дали е оригинален? Много, много зависи там. За тази кутия си спомням, че имаше някаква акция. В момента не мога да кажа точно каква беше. Имаше някаква особеност при тази кутия. Ще проверя и ще дам обратна връзка следващия понеделник. Така. Така, има дизел, добре. Иван отговаря на Иван. Така. Явор. Здравей, Крис. A6-4F 2010 година задното стъкло е соларно. Може ли да обясниш за какво по-точно служи? Има няколко вида соларни прозорци. Това, което предполагам питаш е, че автомобилът ти най-вероятно е първо седан и това, което питаш е за типа стъкло, което няма релтани на него или поне те не са видими. Това обикновено е триплекс, между който е затворена една нишка, която всъщност служи за релтаните. Горната част пък на нишката така е изтъкана, че оттам се захранват антените на различните радиа, дали ще е дигитално радио, дали ще е, но 2010 година не е най-вероятно с дигитално, така че се захранва обикновеното радио. Друго, което може да се захранва оттам е, за някои пазари се захранват телефоните и се захранва дистанционното за печката. Тоест, сигнал от него се храни в това стъкло. Има един друг тип стъкла, които пък са с по-малко функции. Най-вероятно не ме питаш за тях, тъй като са изключително редки за европейския пазар. Така. Радослав. Придръпване на автомобила при превключване на по-ниска предавка в движение. Възможен проблем. Най-вероятно не знам за какъв автомобил говориш в момента. Така. Така, добре. Тук Ен Иванов казва, щом
няма допълнителни въпроси, разкажи най-накрая как започна от самото начало. Добре. Ако няма въпроси, ще се радвам да разкажа. Така, Иван, благодаря много за отговора. Съединителя е чисто нов оригинален на люк с демпферен маховик и демпферен феролов диск, поръчан по параметри на колата. Така, правеше го даже когато беше нов на по-леко тресене. Човек, ако това нещо е станало веднага след смяната на съединителя, това може да ти говори супер много. Общо взето, повечето алтернативни части, които се предлагат на българския пазар, са реплики на големите производители и съответно до тук стигат само части, които са реплики. Не случайно не работиме с алтернативни части, не случайно в нашия сервиз влизат само оригинални части, тъй като след това се забелязват проблеми като проблема, който описваш. И общо взето с вътрешно каре дори не е. Валентин казва вътрешно каре, но с вътрешно каре не се описват симптомите, които описа. Има частични припокривания, но не напълно. Така че по-скоро не. Така че се огледай какво се случва с съединителя. Най-вероятно проблема се задълбава в километрите, така че общо взето виж какво се случва там. Така, Ангел. Не знам защо Ангел ме е кръстил върколак. Един въпрос. Мерцедес или БМВ? Ангел, нито Мерцедес, нито БМВ. Просто не ме кефт. Така. Тодор пита. Здравей, ремонтираш ли други автомобили, освен тези от два групата? Привет, Тодор. Не, отговорът е не ремонтирам други автомобили, нито аз, нито екипа. В нашия сервиз влизат само автомобили от ВАК групата. Така. Красимир пита. Здравей, Крис. Защо от Audi не препоръча смяна на маслото на скоростната кутия, а производителя ZFF се препоръчва смяната на 100 000 км? Краси, най-вероятно, ако си собственик на автомобил, който е Audi и притежава скоростна кутия, която е или под производство или разработка на ZF, в сервизната книжка на автомобила пише за твоята кутия какъв е интервала за смяна. Никъде никой не казва, че това масло не се сменя. Може да напишеш конкретен имейл до производителите на твой автомобил, които са Audi AG Германия, намират се в Инголщад. Можеш да зададеш този въпрос към тях. Те ще ти върнат един отговор, който е типизиран имейл и ще ти кажат, че тази кутия според това ще си се обслужва на определен пробег. Не се сещам за кутия, която се обслужва на 100 000 км и е на ZTF, освен ако е оборудвана с хибриден двигател и тогава се обслужва на 90 000 км. Обикновено се обслужва на всеки 120 000 км тип троника, който е на ZTF. Така. Тихомир, Крис, базирано на големия ти опит, имаш ли желание да се занимаваш с производството на автомобили в бъдеще?
Тихомир, аз съм вложил супер много в себе си, за да съм в производствения процес на автомобилите, но с цел да разбирам тяхното устройство до там, че аз да знам как работят системите, как са изградени, построени, съответно сглобени, за да работят в начина, по който работят и да служат на крайния потребител, за да мога да ги разбирам и оттам адекватно да мога да диагностицирам проблемите, които ги съпровождат. Защото повечето хора се опитват да са добри в диагностиката, да са добри в решаването на проблемите, без да знаят как работят системите на автомобилите, без да знаят как са построени, без да знаят как са изградени. Нямам желание да изграждам работния процес, тъй като аз съм след построяването на автомобила. За мен е изключително голямо удоволствие да съм в процеса, да видя как се произвежда двигателя. Били сме на обучения, в които доста от обученията на концерна са в заводите или прикрепени академии към тях. На едно от обученията, което присъствахме, се случи следното нещо. През целия ден бяхме в залата, бяхме супер много хора от целия свят, хора, които са дошли там за конкретното обучение, за конкретното нещо. Човека, който водеше обучението, нашия лектор, той предаде ни материал, постоянно даваше примери, обвързваше ги с неща и в един момент каза: а сега всички затворете своите тетрадки и заповядайте след мен. Тръгнахме по един коридор, който ни отведе до производствената линия и буквално в производствената линия има така наречените стоп станции. Станции, в които може да се извади даден екземпляр и съответно дали да се чехне контрол или пък да се чехне нещо по него и така нататък. И нещата, които учихме на практика през обучението, човека ги показа нагледно в цялата поточна линия, показа как се случва в момента на построяване на това нещо и защо след това наблюдаваме проблема, за който сме били там и така нататък, и така нататък, и така нататък. Така че, общо взето, за мен самото производство е ценно от там, че аз разбирам как е построена платформата, от там, че знам как се случват нещата и как аз мога да съм адекватен спрямо проблемите, които създава тази платформа. Надявам се, че съм отговорил на въпроса ти. Супер е интересно винаги, когато пада ми батерията. Супер е интересно, да, екипа се смее. Супер ми е интересно винаги, когато имам възможност да съм в производствения процес, но аз лично не бих влагал умения към това нещо. Така. Антон Атанасов. Здравей, Крис. Привет, Тони. Може ли малко съвет? Имам проблем с 1.9 помпа дюза, 115 коня, Volkswagen Sharan. Запишва грешка за пренадуване. Charge Pressure Control. Може ли съвет? Това, което мога ти дам като съвет, Тони, е да погледнеш допълнителната вакуум сфера. Доста често тя се чупи в дъното на муштука, който е за вакуум маркуча. И обикновено създава това нещо. Най-често можеш да го диагностицираш адекватно, когато надуеш вакуум системата. Следващото нещо вече са клапаните и така нататък. Рутинните неща.
Така, Станислав казва: здравей, Крис, малко закъснях тази вечер. Станислав, щом е малко, няма да ти пишем отсъствие. Така че не се притеснявай, сядай където си намериш място. Така. Явор. Здрава ли е кутията Tiptronic ZF 2010 година? Твоето мнение A6 тройка TFSI. Яворе, това, което мога да ти кажа е, че тази кутия се оборудва само за автомобилите, които са за различни пазари от Европа. Така че, ако не е препоръчана, ако не е поръчана специално с тази кутия, най-вероятно с този мотор, всъщност 2010 година си написал, извинявай, с този мотор задължително е оборудвана с Tiptronic. А здрава ли е кутията? Това е по-старата кутия. Да, здрава е. Зависи как са се грижили за нея, зависи как са я поддържали. Е здрава, но доста е карана, доста зле се поддържат вече тези платформи, така че най-вероятно няма да ти хареса състоянието. Така. Георги, може ли да дадеш мнение за двигател 1.6 101 коня на Volkswagen Bora? Георги, директно мога да ти дам мнение. Това беше при Борите един от най-сполучливите мотори. Сполучливи от тип здравина и тип издръжливост на натоварване, напрежение и така нататък, и хората, които си влачиха бурканите отзад в багажниците и така нататък. Беше супер мотор. Много отдавна нямам наблюдения върху Golf 4 и Bora. Имаха проблеми с своите скоростни кутии. Някои от моделите, които са оборудвани до шаси, след шаси и така нататък. В момента, поне от около 5-6 години, нямам наблюдение върху тези двигатели, какво се случва с тях и така нататък, но преди бяха много железни. Така. Искрен. Може ли да кажеш мнение за Peugeot 206 и кои са слабите им места като цяло? Искрено не знам. Дори не знам кой модел е 206, тъй като сме съсредоточени само в автомобилите от Volkswagen групата. Така че не мога да съм ти полезен. Така. Данаил, здравейте! Приложението на DPF, плюсовете са ясни, има ли минуси? Не се сещам за минуси. Има минуси, когато го няма. Така че това, което мога да кажа, са само минусите, когато го няма. Съответно минусите, които виждаме, че не е там. Други минуси не се сещам, честно казано, щом някой е сметнал. Сега насякъде има противоречиви мнения, че той спъва автомобила, че харченето е повече, че не знам си какво. Това са дребни сметки. Ако искате бърз автомобил, има модели като S, като RS, така че много лесно може да се апгрейдне. Така, ако искате пък да ви харчи някой автомобил малко, можете да даунете надолу и съответно пък да слезете до Polo, Golf и така нататък автомобили, които харчат по-малко. Така. Така. Здравейте, мнение за Шкода 1.6 Теди 2010 година, Октавия.
Така, Николай задава този въпрос. Привет, Ники. Това, което мога да ти дам, супер елементарно окачване. Моторът е здрав. 2010 година се засичат двата мотора, така че трябва да се види за кой точно става въпрос. Но и двата мотора са достатъчно спушливи. Имат своите проблеми с дюзите. Съответно се получава в даден момент, че колата намалява своята мощност, при изпреварване се чува като чукане от аванс. Дюзите вече са доста достъпни и може би някой вече ги е правил във времето, така че и това не е проблем. Ако гледаш тя да е с DJI кутия, трябва да се огледа добре дали е с 6 или 7 степената кутия. Обикновено някои от тях имат проблеми, така че трябва да се гледа какво се взима. Така. Така. Ангел, не знам защо си ме кръстил върколаче, но щом те кефи, може да го ползваш. Един въпрос. Проблем с кюпет заден капак не вдига на цяло задната врата. Най-вероятно пита за електрически капак. Електрическия капак подлежи на регулиране, така че трябва да видиш някой адекватен, който да може да ти помогне с това регулиране. Така, Петър. Привет, Пепи. Привет, машина, пише той. Някакво негативно наблюдение за 4.2, 450 коня. Опа, тук говорим за по-мощните модели. Ето, приятели, Пепи иска повече мощност, съответно взима модел, който е S или RS. Така че, общо взето, и за какво трябва да се внимава. Проблемите при този мотор са няколко. Първо трябва да се внимава кой работи по този мотор. С 4.2 имат така наречените вериги, които са между двата вала. Съответно пък имаме едни обтегачи, които доста често се предават. Почва една липса на синхронизация, мисфайри и така нататък. Това е нещо, което трябва да се внимава от към задвижване. Другото нещо е, трябва да се има в предвид, че в някои от моментите може да почне да чука смукателния колектор, нещо, което е болна точка на тези мотори и платформи, върху които са построени. Общо взето, това са нещата. Хубаво масло задължително на този мотор и общо взето само добра грижа. Така. Деян. Здравей, Крис. Привет, Деян. Закупих си учебника за скоростни кутии. Забелязах, че няма толкова подробна информация за смяната на сенители на DSG 6. Какво има в него за DSG 7? Даян, виж как са построени нещата при нас. В учебника има достатъчно информация за хора, които могат да я усвоят адекватно. По-задълбочената информация се намира в workshop-а, който организираме. Само секунда да отворим за 6 степено DSG и по-точно неговите съединители и да видим точно какво не си успял да... Така, двоен съединител. Описваме доста неща за него. Толеранси, обучение, защита от претоварване на съединителя,
как се случва движението в кутията и така нататък. Всичко останало е процес, който разглеждаме в workshop-а за скоростни кутия от типа DSG и съответно S-Tronic, нещо, което плаши много хора. Там гледаме различни практики, разглеждаме как се случват нещата, виждаме какво точно може да притесни всеки един. Отделно пък това, което направихме в затворената група, всички хора, които са били на наши събития, се събираме в една затворена група, в която всеки един разменя казуси, обратно мнение и така нататък. Хората от групата се организираха, аз не съм участвал, организираха се, предоставих мястото в нашия сервиз. Една кутия пропътува супер много километри и събрахме се доста хора, с които нагледно буквално сменихме съединителя, видяха как се случват нещата, какви са нещата, за които трябва да внимават и така нататък. Но нашата фония на стойността е построена така. Най-долу е безплатното съдържание. След това са учебниците. След това са събитията, които правим. След това е личната консултация, менторския пакет и така нататък. В стълбицата. Няма как с инвестиция, която е в най-долното ниво, ти да стигнеш до най-задълбочената тема и буквално да се обучиш, когато в същото време има хора, които инвестират първо от своето време, което е нещо, което няма как да възстановят за разлика от парите, и след това инвестират от своя капитал в самите тях. Така че горещо ти препоръчвам, ако искаш да задълбаваш в темата, проследи просто кога ще пуснем семинар за съответно DSG, S-Tronic и така нататък. Там вече ще задълбаем на темата, ще разгледаме как може да си адекватен спрямо твоите клиенти. Така. Динко пита мнение относно Opel Astra 1.7, 75 коня, 2002 година. Благодаря. Динко, не мога да си дам абсолютно нищо, човек, защото дори нямам мнение за тази кола, тъй като... Така. Ангел казва, не е това, вече пробвахме. Пробайте с човек, който знае за какво става дума. Асен, здравей Крис, Volkswagen Tauran 1.9, 105 коня, 6 скорости, има странно стръжене в движение, източихме маслото и изпаднаха нитове от пробката. Ремонтира ли се? Ами, най-вероятно се ремонтира. Просто трябва да има адекватен човек, който да подходи адекватно към проблема. Росен казва, привет, Крис. Привет, Роска. Радвам се да те видя. Така, Красимир казва, Volkswagen Tauran, колега, двойка, 170 коня. Какви проблеми дават? Фит такия. Много общ въпрос. Не мога да ти отговоря конкретно. Така. Иван. Здравей, Крис. Искам да попитам за Audi A8 D3. 2004 година, 4.2-335 коня. Какво ще кажеш за него? Самата платформа е изключително карана, използвана, харесвана в годините, така че
Общо взето това, което мога да кажа, е просто да се внимава какво се взима, защото както хубав автомобил, който може да служи, така може да послужи за хубав лост за харчене на пари по него. Така че, общо взето, така, Ангел пита въпрос, че ти ракия пиеш ли? По-скоро не консумирам алкохол, така че не мога да съм ти добра компания за ракийка, за салата. Така че, съжалявам, най-вероятно ти разбивам сърцето, но не успявам. Така, Роската пита, ще има ли за мен един комплект учебници? Задължително ми се обади утре, т.е. ми пиши къде да ги изпратим. Така че, помежду другото, учебниците с всеки ден намаляват и буквално ще остане един гап, в който няма да има учебници до следващия тираж. Така че всеки, който иска да има, просто ги заяви, додет все още има бройки. Така. Филип, здравей, Крис! Можеш ли да ме насочиш къде могат да проверят дюзи, помпа, дюза и евентуално ремонт някакъв, ако се налага? Разбира се. Благодаря предварително. Има един пич от едно момче, което посещава нашите въркшопи. Той се занимава с проверката и евентуално ремонт на тези дюзи. Мисля, че се кажеше Scan Diesel. Само секунда да го чекна. Неговия сервис. Те се занимават с тези работи. Адекватни са, така че можеш да ги потърсиш. А ако искаш, пиши на едно лично съобщение на страницата и ще върнем с екипа контакти. Така. Така. Мартин Атанасов. Здравей, Крис. Да попитам на колко километра се сменя веригата на Audi 3 TDI 2009 година и също какво друго се сменя заедно с нея. Така, сменя с цялото верижно задвижване. Първи чек около 180-240 хиляди километра. Това е интервала за чек. Обикновено тези коли са на милиарди вече, милиони и така нататък. Така че, общо взето, най-вероятно километража не ти е най-правилният ориентир на компаса. Така че, горещо те препоръчвам да слушаш какво се случва сутрин при палене на автомобила. Ако чуваш изчупване, изтропване и така нататък, това са ясни критерии за батерията е 10%. Това са ясни критерии за това, че трябва да обърнеш внимание на верижното задвижване. Препоръчвам изцяло оригинален комплект, тъй като проблемите, които виждаме в последствие на алтернативните, дори не алтернативни, а репликите на алтернативите, които се продават на пазара, са потресаващи. Така че, ако искаш да имаш повече време автомобил и верижното му задвижване за смяна, препоръчвам ти да се обърнеш към оригиналните части. Наистина инвестицията е малко повече, но това, в което инвестираш, не е колата, а в твоето спокойствие. Така че, общо взето, това може да е моят съвет към теб. Така. Така. Привет! За Audi A7 5000 кубика, 286 коня, 2018 малко информация. Няма такава платформа. Това, че пише отзад 5.0, не значи, че е 5000 кубика.
това, което мога да дам като информация е, че платформата е изключително много нова, за момента нямат проблеми, няма особени недостатъци, има някакви неща, които са фидбек от потребителите, които я ползват, но не е нищо, което да притесни хората, така че общо взето